Здравейте отново, скъпи приятели! В този епизод ще се спра на един въпрос, който изпраща Мартин Бърбуков, който се интересува от това каква е разликата при стартиране от бокса и от последна позиция на стартовата решетка, как пилотите избират по кой начин да започнат състезанието, след като са имали проблем в квалификацията. Първо има различни правила, които постановяват възможност за стартиране на края на стартовата решетка или задължително начало на състезанието от бокса. Разликата при двата типа старт е, че тогава, когато автомобил е на стартовата решетка, все пак той е много по-близо до останалите от начина на стартиране от питлейна. Защото при стартиране от питлейна се губи повече време, тъй като последният автомобил на стартовата решетка трябва да премине старт финалната линия. Тогава, когато от пита има право да напусне бокса, като се освобождава от рейс контрол веднага след като всички преминат вече в първия завой. Стартиране от питлейна обаче дава възможност за избор на траектория, за избягване на някакъв инцидент, който често пъти се случва на първия завой. Но при възможност за избор от страна на екипа и на пилота за стартиране, дали от стартовата решетка или от питлейна, обикновено се избира да се започне състезанието от стартовата решетка, защото, пак казвам, загубата на време е по-малка. Но ако наистина съществува пък огромна опасност от инцидент, може би стартирането от питлейна е по-добрия вариант. Мисля, че с това се изчерпва тази тема поне за момента. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.